Все да видя дали е толкова добър този Алиекспрес. И това темо. Купих си картина. За да закачам и... Добре, ама... Ще пада постоянно, така че ще взема добра закачалка. Айде, готово. Закачих си картината. И сега пойде трябва да ми кажат, да ми звъннат, за да ми кажат дали да тръгвам към полицейския участък и взема парите. След 1 час. Пак ли тота будилник? Сега ще го цензурирам. Значи, тъпия будилник, добре. Ето е кутията, с която трябва да взимам парите. Какво става с нея? Трябва да взема парите, но проблема е, че още не съм извънали или не са ми писали. Не ми пука, просто ще взема кутията, ще отида в полицейския участък. И също... трябва ми искам някъде на екскурзия да отида, че ми писна. Само там някаква екскурзия, някакво екзотично място. На почивчица е така. А не тук да хода. Тя постигне. Добре. Здрасти. Здрасти, вие ли сте Корожопин? Да, аз съм. Добре. Вие убихте тоя от Донкия. Т.е. боса на Донкия. И вие получавате 20 милиона. Каква валюта искате? Като цяло искам... Значи аз мислих екскурзия и някъде в някоя пингвинска държава, така че може би... Добре, айде, дайте ми 15 милиона дублона и 5 милиона чикен долара. Добре, без проблем. След като Корожопин взе парите. Леле, колко тежки кутии. Тук да го остава. Леле, много са тежки. Ще помоля някой полицай за помощ. Доста добре свирите. Добре, сега ще ви дам пари. Е толкова. Нямам нужда толкова. Колко са? 10 000 чикен долара. Ще ви помоля да го вземете. Запазете си го за семейството и за себе си. Благодаря ви много, господине. Много сте добър. Бог да ви благослови. Довиждане. Ще ми помогнете ли с тия кутии? За какво тук са други кутии? Извинете, имаме и други работи. Тук трябва да минат хората. Не е ваша работа. Да. Но ще ми помогнете ли да донеса тия кутии? Сега не можем. Добре. Довиждане. Трябва да носа тези супер тежки кутии. Защо? Защото не искат да ми помогнат. Всъщност не е толкова трудно, ама сега тук ще трябва да бъда много внимателен. Като и да не скъсам някакви пари, защото тази врата тук е много... Не е много широка. Добре, влязох и сега вече си ги доставих парите. Само да ги сложа. Къде да ги сложа? Вече ми натежават. Добре, ето тук. Това беше тежко. Добре. Сега мисля да си почивам, но... След като го убих боса на Донкия и няма кой да отмъщам, са приключения как да намеря никакви. Но има още останали от Донкия. Това е сигурно вярно. Но има и други мафиотски банди. Сещам се нещо. Екскурзия в Пингвиния. Приятели, Штраусова република, Штраус и Вир. Точно! Сетих се, че сетих се, имам таен агент в Ивир. Трябва да отида при него. При Тонип. Ще трябва пътувам супер много дълго време до Ивир, но
Ще взема един от най-бързите самолети в каменинските края. Добре, сега трябва тук да намери някакъв рейс, понеже... Добре, ще търся. Чувам, че сега ще излети самолет. Добре. Добре, ето го този самолет и дай да видим рейса. Точно до град Капнир, където е Тунип. Той ми написа, че е в град Капнир. Така че... Добре. Пасажири, всички, които са тук, да влизат в самолет. Добре, разбира се. След 2 дни пътуване с самолет. Добре, аз вече почти се приземихме. Всички да се приготвят. Приземяваме се. Какво правиш тук, бе? Какво правиш, бе? Ще ме блъснеш. Извини се, господин, ама... Вие защо така? Много ми изплашихте първото, което е, защото толкова бързо бягате на сега да спра. Извинете. Може ли да ме докарате до улица Ламборджинова номер 65? Нямам гориво. Добре, чао. Първо щяха да ме блъснат, след това отказват. Най-вежливо. Не знам къде е моя къщата. На Тунип. Ето я. Това му е май къщата. Да, това е къщата на Тунип. Зараз има едни хора са разпити. Здравей, Корожопин, чай да затворя вратата. Здравей, Корожопин. Здравей, Тунип. Как си? Добре, и аз така. И защо ме посещаваш? И между другото, браво за убийство на боса на Донкия. Благодаря, че ми ръкопляскаш. Посещавам те, за да ме опътиш, къде точно са мафиотите в този град. Напоследък ги виждам да се мяркат около градското сметище. Те са 2 мафиотски групировки, Лош и Донкия. Ако се чудиш, що има Донкия, просто те избягаха Вивир. Добре. Благодаря за информацията. Отивам да ги разстрелям. На перфектно време си. Так му ще си разменят пари. Добре. Чао. Желая ти успех. Чакай, последен въпрос. Ако не умра, ще мога ли да пренощувам при теб? Разбира се. Чао. Довиждане. Добре, значи съм край. Добре. Ало, такси? Ало, къде сте? Аз съм на улица Ламборджинова номер 65. Добре, пристигаме до няколко минути. Довиждане, до после. След 4 минути. Къде е това такси? Здравейте. Доведете ме до градското сметище. Излизайте от колата, момчета. Добре, потегляме. Виждаш ли го този куфър? Да, и... колко ще струва това? Може... 5 лева. Добре. Ето вече сме край градското сметище. Там виждам, че се случва нещо. Вие сте Корожопин, не знаете сте. Добре. Ето ви 5 лева. Довиждане. Значи заговориме то такси. Ето, какво става там? Леле. Нека да погледам. Ама какво има в това нещо? Какво има в този куфър? Сега ще видиш. Леле, какво се случва там? Явно ще има нещо сериозно. Ето какво има в този куфър. Пари. Благодаря ти, ама за какво са ми? Нали помниш, си ни продал... Чакай, какво беше? Си ни продал една много скъпа кола преди половин година за нашата банда. И тя още
я ползваме и затова може да ти дадем пари. Добра идея, защо пак не? И също ти предлагам целите ни две групировки просто да влезем в един бар. И всички тези вражди, да сме били на нашата история, просто вече да ги игнорираме. Да се опитаме да не враждуваме. Да, това ще е добра идея. Аз много добре ги чувам, но мисля, че тук нещо не е наред. Добре, ще викна полиция на всеки случай. Добре, да викна полиция. Ало, полиция? Ало, здравейте. Къде сте? Аз съм на градското сметище в град Капнир. Искам да ви уведомя, че в момента тук има някаква бандитска среща. Ви напомняте някой? Аз съм Курложопин. Добре. Ние идваме след малко. На данния адрес. Добре. Очаквам ви. Добре, се остана само да чакам. Да и още да ги видя. Какво ще стане? Това е добро предложение, приятелю. Защо идва пистолет от джоба си? Не, няма да убивам никой. Просто искам да се огледам дали има някой полицай. Ние така не се договаряхме. Там почната престрелка. Ето е полицията. Внимание, всички бандити. Даната територия е обкръжена. Вие сте въгъл. Предавайте се. Не, те продължават. Слизайте от колите. Полиция идва. Аз ще ги разстрелям едните. Убиха двама полицаи. Един от нас е умрял. Добре, убихме ги там още един. Те дойдоха. Убивайте ги. На ти бе. Тук дойде още подкрепа. Леле, напи още! Успяхме да ги убием всичките. Ама, обаче, онова прасе там, дето падна, обаче, никой не го е прострелял. Аз не видя да се прострелва. И кръв от него не тече. Дайте да видим дали е жив тоя. Леле, тук какво се случва? Тук дори дойдоха някакви други тайни организации, той и тях тук ги употрепаха. Нищо. Ето го. Диша! Ставай, бе! Ставай! Да не те престрелям. В тоя. Ау! Тук има още един жив. Служи му бележници, никъде да не бяга. Тоя. Взимам го. Ето. Завързвам го. Ставай, няма да те мъкна. Как ни разкрихте вие? Знам просто. Няма да знаеш и в затвор. Сега ще те вземат. Или не? Тук ще стоиш. При тайните. При агентите ще стоиш. И не мърдаш. Ако мръднеш, си мъртъв. Така оставихме го той сега. Ето. Така. Сега всички ме чуйте внимателно. Задържахме двама престъпници. Други не сме видяли да има живи. И аз мисля, преди да ги вкараме в затвора, да ги вземем за разпит при един мой приятел, таен агент в град Капнир, в община Капнир, таен агент на FBI, който се казва Тунип. Нали го знаете? Да, той е много добър. Можем там да го вземем за разпит. Той ми е приятел. И така ще можем и да ги разпитаме. Иначе ги убиваме. Обаче ти нали знаеш, те са готови да се жертват само за да не дадат информация. Понякога не е така. Тъй като ще видят пистолета, оръжията и там, дето ще ги заплашиме, те веднага ще си кажат всичко. Аз съм сигурен. Добре, щом си сигурен. Добре, вземи прасето. Хайде бе, келеш, ставай. Никога не мислих, че ще работя с полицията просто. Тъй то не е чак толкова лесно. Трябва някакви деца понад 40 години да се държиш с тях, все едно те са някакви деца. Сега ще ги закараме при Тунип за разпит. Тук виждам, че има запис с дрон. Сега ще видя какво снимат.
извънредни новини за всички жители от община Капнир. Днеска в сметището на Капнир имаше сделка с Юлош и Донкия. Донкия искаше да убие боса на Юлош и това се случи. Боса на Юлош им предлагаше пари, но те се съгласиха и след това го убиха. При престрелката победи Юлош, а след юлошовците ги разстреляха, но обаче имаше намерени двама оцелели. Сега тях ще ги вземат за разпит при тайните агенти. И още предаваме на живо цялата ситуация. Добре, аз дори мисля, че за тях не им трябва затвор, трябва им просто смъртна присъда и това е. Не знам дали ви вирима, но ще ги отрепам тях със сигурност. Няма как това да се остави. Сигурно ще намерят начин как да избягат. На разпита пей Тонип. Тонип. Какво има толкова? Ти нали гледа новините? Да. И сега ще има разпит при мен. Ама обаче искам да те питам къде ние ще го правиме. Ти не знаеш ли? Какво да знам? Не знаеш ли бе, Курожопин, ходил си там. Има мазе. Верно бе. Да, помня когато търсихме пуканки, били толкова много, че ти трябваше да ги криеш някой в мазето от мен, защото аз ги изяждах постоянно и накрая ги изядоха някакви хлебарки. Да, беше неприятно, но все пак. Това мазе сега къде е? На същото място е. Добре, там където знам има доста място, така че там даже цял гараж може да се помести. Но да, без всякакви проблеми. Добре. След малко те чакам в мазето. Само трябва да докарат тия двама бандити. На разпит сте вече. Казвайте. Нищо няма да ви кажем. Ти ли си на отворения тук? Моля ви, нищо не правете. Я да казвам нищо. Просто да ме убивайте, моля. Ако кажеш всичко, няма да те убием. Моля ви, да ме убивайте, не мога нищо да кажа, не искам да предавам този човек. Той ми е купил телефон. Човек, ти само за един телефон ли? Ти не знаеш дали той ти е истински приятел. А сега заради твоята отвореност. Не! Стига! Брото май е умрял. Добре, следващия. Знаеш ли нещо? Нищо не знам, няма ви казвам. Ти ще казваш ли, Казвай! Добре, значи нашия бос, това беше заместник бос. Истинският ни бос се намира в Афганистанско-Ботска република. Сигурен си, че е истина. Да, истина е това. Човече. Драги, колкото и да казваш за групировката, колкото и да истина или не, взимай този факт, че си дед. Аз не разбирам английски. Какво имаш предвид? Защо държите пистолет? Моля ви се, да ме убивате. Да, много иска да ме читае. Добре. Той Нипса се махме от тук, че и да съобщиме всичко. Защото си го записах на листче. Всичко, което ми казаха. То само един казаде. Няма значение и ще го предадем в полиция. Добре. Бях доволен да работя с теб. И на мен ми беше приятно. Айде. Добре, аз ще трябва да излитам в Жопа Сибирск. И защото там си регистрирах къща. Там си взех къща под наем. Скоро направо ще я купя и това е. След 4 дни. Ако е на галата. Вече сме в Жопа Сибирск.
Само трябва да се приземиме. Всички се приземяваме. Изчезайте. Добре, затворих очи. Сега искам да видя жопа Сибирск. Леле, как се е променил. Аз спомня жопа Сибирск преди няколко години. Сега то се е променил конкретно. Сега там, дето са имали, можеха да се правят състезания. Вместо това, защото имаше много катастрофи, направиха огромна магистрала, която води в друг град. Направиха това. Ето такива неща тук направиха. Ако стане нещо, някакво бедствие такива. Много добре са го направили. Добре. Сега, къде е тази къща под наем, дето си взех, защото ще се гръмна. Къде беше тази къща? Ето я, да. Леле, тази къща изглежда доста готино. Леле, но тук само едно легло купих и един хладилник, то като цяло за друго и няма място тук, но айде ще поживея, ще видя как ще станат нещата. Много по-бързо се разкарам от тук. То вече не ми харесва, но не се съди по външния вид, защото то се казва не се съди по външния вид. Аз съм вътре, т.е. значи може да се съди по вътрешния вид. Да сигма момент. Добре. Не знам какво да правя, така че ще поседя малко, ще помисля какво да правя. Може би да го заведа къщата, защото тук почти нищо няма. И това е. Да и като цяло съм доста уморен, така че ще поспа малко. Спалек ми нощ. След половин час. Колко съм уморен. Той не е уморен. Бодър! Само мога да излеза да правя каквото искам. Да бегам навън просто. Готино. Много готино е навън. Свеж въздух. Хубаво, че няма тук чак толкова много коли. И буквално тук са направили такива специални машини навън, че колите като изпускат дим там, нали, като хората карат, буквално просто влиза в тия тръби. Тия тръби ги преработват и ги унищожават. Тоест унищожават това. Този газ. И сега какво да правя? Стоп. Аз много отдавна не съм ходил на партита. Жалко, че не мога да пусна песента на Грин, защото си забравих телефона. Къщата ми е далечена. Все пак ще бъде готино за яко парти. Бира картите! Хайде бе! Хайде с нас! Готино. Кружопи, ти ли сте? Здравейте, вие кой сте? Аз съм от един от тайните агенти на Ивертал, нали бяхте в град Капнири и аз реших да се преместя в жопа Сибирск. И тук сте оказахте вие. И аз съм един от тия тайни агенти там, нали, дето имаше престрелка с Юлош и тая Донкия. Не се сещам за вас, но както и да. Сега ще се напиеме здраво, хора! Колко са пиян! Тай бира картите! Сега съм в бара, бе. В дома ми е зле. Само се върта, какво става? Не трябваше толкова много да пия. Какво става, бе? Нещо ми става добре. Вече се чувствам наред. Странно, но добре. Какво е това там? Леле, какво е това там? Заек ли? Леле. Той къде излиза? Не бе, защо излиза? То на улицата няма никой кола. Добре. Хубаво. Къде ли отива това зайче? Сега ще го проследя. Къде отива то? Семейство зайци! Леле, много красива гледка. Леле, колко зайчета. Но обаче то
Облаците, леле. Те са всичките сиви, трябва да ги скрия, защото може да завали дъжд. Така сега ще сложим малкото зайче тук. Това като гледам им хралупата. Ето. Още. Добре, това зайче. И майката. Ето, събрах семейството. Ама това е много красиво. Че да си извадя телефона да ги снимам. Така да ги снимам. Добре. Какви са тия там, бе? Чакай, да се скриеш, това ми са някакви бандити. Ще приближа. Какво е там? Това трябва всичко загражда. Трябва по някакъв начин е от тук. Те май не ме виждат. И леле, какво става тук? Сега са... Чакай. Тая къща ми напомня нещо. Същата къща. Дето убих боса на Донки, но... Обаче... Проблемът е така, групировката е още расте. Тоест, да, знам. Ама... Щом Донкия... Тя, нали, загуби Донкия в самата битка. Еми, там, значи, са им убили заместник бос. Къде е? Ама обаче те казаха, че това е заместник бос. И че бос им в Афганистанско-Ботска република, ама... Проблемът е, че... Кой е бил онзи бос, дето аз съм го убил? Може би някакъв нов бос са взели. Да видим. Там има някой на планината, найде като и това не е важно. Те явно там следят от високо. Добре, момчета, какво беше това? Не, нищо няма, бе. Ти очила трябва да слагаш. Защо си остави очилата, нали имаш джоптер? Да, ще отида ги взема. Хубаво, не ме видях. Добре, сега да викна ченгетата. Защото тук явно, защото искам тя да ги убия всичките. Добре, 112. Ало, полиция! Ало! Курожопин, пак ли има някаква сделка? След като пак тия и Лош и Донки имаше някаква сделка, какво има ли още нещо? Еми да, забелязах. В Жопосибирск. Ние там имаме тайни агенти. Един от тях е разказал, че те срещал в един бар. Да, и аз съм го видял. Добре, сега да ви разкажа какво е самото дело. Сега, нали там знаете къде води ония мост? Там, дето е огромния мост в Жопосибирск. Знаете ли го? Да, разбира се, го знаем. И нали знаете къде свърша? Да, на един такъв остров, дето е като парк, там има един, да. Там свършва, към един парк. Еми в този парк има една къща. Изглежда като обикновено имение, ама проблемът е, че там има някакви хора с оръжия и тази къща нещо ми напомни. Знаете ли кое? Същата къща, в която убих боса на Донкия. Абсолютно същия стил, но тази къща се намираше в края на Чипълтаун, а не сега тук в Жопосибирск. Много странно. Но добре, на коя улица сте? На улица Изи Лакс номер 305. Добре, идваме след няколко минути. Добре, вече викнах полиция, сега трябва да се скрия и да чакам ченгетата. След 3 минути. Май чувам нещо. Внимание! Всички бандити! Данната територия е обкръжена. Всички се предавайте. Ако не, стреляме на поражение. Вие се гледайте работата! Почва стрелба! Добре, тия ги убихме. Какво се случва? Застрелвайте ги всички! Полиция, последно предупреждение! Хавайте се! Сваляйте оръжията! Ай, стреляме на поражение!
Така ви се пада Донкия! Нави! Леле, почти ги убихме на входа. Имаме повече загуби, но тях почти ги убихме на входа. Внимание! Всички хора в сградата. Излизайте навън, слагайте оръжията и се предавайте. Иначе палиме къщата и обстрелваме с ракети. Никой няма да оцелее от вас. Всички да сте навън. Чувате ли? Не, те не чуват. Явно ще трябва да ги разстреляме. Добре, трябва да ги обкръжим, да влезем във всички стаи. Нави! Разстрелях го това. А ти бе! Убих го, тук е ранен пингвин. Го взема в безопасно място. Добре да го отведа навън. Сега ще ти отведа. Помогнете на пингвина, той е ранен. Добре, сега ще помогнем. Сега се връщаме, това го сложиха. Стрелвайте ги! Не, той уби Штрауса. На ти бе! Братът ми изкочи някакъв. Добре, няма. А там как е котето? Не, убиха я! Сега ще видят тия. На ти! Защо влезе там? Ще спаса живота, братко! О, не, дракона го убиха! Ей, ти! Гадняк такъв! Какво криеш за себе си? Сума ти килчета, колкото и да ми дадеш, си мъртъв! Добре, сега остана да проверя горните етажи, защото там имаше котка, но са я убили. Ти не уби котето, бе! Ето това ти е кармата. Пу! Гледай, там има членове на Донки, ще пусна бомба. Сега да видим взрива. О! Мата ми падна и се щупи. Да видя какво става там. Входа е блокирано това. Ще да ми да бързо. Гледай тук всичко. Добре, ена точно взема автомата. Трябва да се убедя, че тук няма никой. Там има някой. Влизам. Кой си ти? На ти бе! Трябва да бягам от този пожар. Няма как тук да остава. Огън! Тук е много огън. Трябва да скачам от тук. Изходът е блокиран. Не, ще трябва да слизам през този изход. Добре. Цялата къща изгоря просто. Леле, мале, какво се случва тук, бе? Мога да повярвам. Пингвине, как са обстоятелствата с него? Ще оцелее ли? Има малки ранения, но ще оцелее. Така че след малко ще се събуди. След 1 минута. Обаче Доки лошо. Пингвине, ти стана ли? Да. Много ме боли. Пингвине, всичко е наред. Ще те заведем в болница, където ще ти поправят раните и след това ще можеш да живееш спокойно. Иски да видя какво се случва с къщата. Обърни се. Всичко е в огън, ма вие просто ги направихте на нищо, вие ги съсипахте. Аз дори не очаквах, че така ще стане. Так му като влезах вътре и ме простреляха и аз от болка просто паднах и изгубих съзнание. Да, неприятно. Но най-хубавото, че си оцелял. И ако искаш след това ранение, това е... То за пингвините това е буквално почти нищо, ама си е доста силно ранение, така че не знам дали въобще ще можеш да продължаваш да работиш като полицай. Ще видя какви са обстоятелствата. Добре. И сега ще трябва някой да запише абсолютно всичко това, да го поснат в Chicken Gun Official News. Ама то обаче никой няма камера. Ще пратиме тук тия хора да снят. Ето ги между другото. Вие ли сте тия, че записвате новините? Да, от кой ще вземе интервю? Ако искате, тук като цяло то, дето... Чакайте, кой управлял самия отряд? Чакай. Ето този пингвин управлял отряда и той може да ви каже точно какво се е случило тук. И да вземете от него интервю. Аз тук съм решил да работя с полицията. Ама вие не приличате на полицай. Да, съм корожопен доброволец. Но няма никога да отивам на работа като полицай, но поне ще помагам. Защото аз с тази Донкия имам още от доста времена някакви големи караници.
Така да го кажа, меко казано, защото наистина това дете са направили е чудовищно ужасно. Аз точно за това им отмъщавам. И с полицията ходиме да ги убиваме всички. Хубаво, че поне днеска забелязах, или това беше вчера, точно не помня кога, но хубавото, че забелязах една сделка. Защото ако не я бях забелязал, нищо нямаше да стане. А и също благодарение на Тонип. Ако искате и от него вземете интервю. Той ми помогна да там отидох на градското сметище, защото той ми каза, Тонип е един таен агент на Ивир и там му вземете интервю. За да може да ви каже всичко. Добре, благодарим ви за информацията. А сега ще трябва по някакъв начин да махнете пожара, защото ние няма как просто там да влезем и да снимаме. Ма то не е задължително. Можете просто отвътре. Не, т.е. отвън, аз по-отвътре. Отвън можете да снимате и нали имате такова като... Как да го кажа? Можете с тия камери най-нови да виждате през стени и то точно може там чат GPT и там каквото е, може да направи идеални снимки, които ще съвпадат с самата реалност, дето там се случва. Ние точно такива използваме, но проблемът е, че нашите не са чак толкова силни и не могат да издържат на пожар. Аз имам някакви специални батерии, с които това може да се оправи. Ето ви ги. О, благодаря! Добре. Допосле, пък аз ще си отивам в къщи. Довиждане! Трябва да разследваме това дело много внимателно. Трябва да отидем някъде в Афганистанско-Ботска република. Нищо, че там тече война, но искам да ти кажа нещо, т.е. да ви кажа нещо. Да, слушам ви. Вие знаете, шефе, знаете ли, че знаете ли просто, че аз съм влизал в Афганистанско-Ботска република? Съм влизал, защото ние точно там трябва да ходим, понеже там е босът на Донкия. А кога сте били там? Ние бях там февруари месец. Там бях с един мой приятел Штросовири, който загина в къмпинга Мида. Да, чувал съм. И също там минахме през Афганистанско-Ботска република. Но никакви такива подозрителни обекти не сме видяли. След 3 часа купих си телевизор с тия пари, които получих. Тоест от тази мисия сега. Да нищо, че нямам пари, да аз имам супер много милиони, защото съм убил боса на Донкия. Се оказа, че тия босове са още супер много. Но окей. Дай да пуснем новините. Извънредно. Вече Корожопин, заедно с тайните агенти. Значи, гледайте сега ситуацията. Всичко стана така. Първо, Корожопин просто се разхождаше и видя някаква къща, пълна с хора с оръжия. Той извика ченгетата. След това ченгетата дойдоха и предупредиха тях да се предадат, но те отказаха. След това почна яка престрелка и сами на кадрите виждате накрая в какво доведе това. Полицията там откри супер много златни кюлчета, които явно принадлежат на боса на Донкия, който по думите на един от бандитите се на разпита при тайните агенти, се намира в момента в Афганистанско-Ботска република. Там няма никакви много заподозряни подозрителни обекти. А за сега предаваме на живо. Леле, т.е. дори в реалния дори на снимката изглежда по-зле, отколкото е било. Това е много странно. Аз ще изключиш телевизора, много съм тук. Добре, пускам. Не това. Да пусна Sport Channel, да. И така. Всички жители на жопа Сибирск. Утре ще има голямо предизвикателство. Сега на нашия сайт можете да се регистрирате и да участвате в състезания с Формула 2. Добре. Значи, аз бих искал да съм от отбора Red Bull, понеже обичам тази напитка, но
Добре, ще бъда от отбора Red Bull. Ще се опитам, но както знам, не някой ще се съгласи, защото някои ще кажат, това е уникално, но чакай, аз няма как, защото аз нали съм некъсметлия и няма как там да отида, защото супер много хора ще искат. Ако я казват, че ще са супер много. И само вижте, тук в Жопо-Сибирск, вместо някакви Формула 2 има някакви спорткари. Спортивни коли, да не кажа летящи. И те много силно се отличават от Формула 2. И само тия хора, дето поне могат някак да шофират с тях, могат да участват там. Аз като съм карал Формула 2 много пъти, много добре знам как е това. Да, аз съм се научил, имам книжка за каране на това, на Формула 2, но то кой да цени. Добре. Добре, само да видя на този сайт да потвърдя верификация или там каквото е. Добре, сега да потвърдя така сайт. Искате ли да бъдете на Формула 2? Имате ли книжка? Как ще казвате? Така корузо. Добре, видяха, че имам книжка в личните ми данни. Сега, кой отбор искате да бъдете? Red Bull. Red Bull още никой не е пробвал, затова ще ви приемем. Но, ако до една минута никой не заиска да от отбора Red Bull, тогава вие сте от отбора Red Bull. Очаквайте всичко. Утре ще ви кажем къде да бъдете. Добре, пробвах и стига толкова. Нещо съм отгладняла.